Здравейте, хора! Днес ще снимаме с моят приятел Георги на Brawl Stars. Да, отново. Да, това е част 2. Вие може да се абонирате за двата канала Titan TV Man и Titan Drill Man и Coco Airsoft. Ако искате на 14 април неделя, пишете долу в коментарите да качим едно видео с Airsoft. Пишете долу в коментарите хаштаг Airsoft. Да. Така. И да започваме. Мифик. Така, хора, да започваме. Не знам. Спайк е много добър. Не. Ама само да не умираш. Сам. Да, абсолютно. Добре, убих и ме убиха. Убих и ме убиха. Добра логика. Не. Как? Това е басито. Добре. Ще си избирам... Аз ще избера друг герой. Аз ще бъда с Рико. Добре. Това е скин просто. Добре, хора, да започваме. Абе ти... Мъкмузе! Хора, пишете долу в коментарите и дали сте фен на Brawl Stars. Ние с Жоро не знам дали сме фенове, ама и обичаме. Ама все пак играем. Ето. Претрепах почти един. Да, има мелоди вече. Аз нямам мелоди, но тя е яка. Като бролер имам предвид. Да, знам. Това внимавай. Добре. Не. Не! Внимавай само да не умреш. Браво. Добре сме. Да. Ама сега по някакъв начин да ги победим. Вие ще имате информация за каналите в края на клипа. Да. Добре, това ме хилва, това е добре. Как ме хилва? Само че свърши. Да. Малко. Да, внимаваме. То макс един хелф. Не. Жалко. Да, приятеля му. Имам хиперчардж. Това го уби. Добре. Аз стигам натам, ти го пресрещни. Добре. Още малко. Не. За малко не. Лошо. Изи ли? Добре, хора, почекайте. Имах проект за избягане изи. Легендари, хора! Кой герой? Loaded Рико. Това е скин. Хора, падна ми се скин на... Рико. Да, на Рико. Добре, сега ще го видя. Да, той е епик скин. Да, ето. Няма го. Ето тук. Сега аз получих 1000 стотинки. Хора, ето този скин ми се падна. Да, Loaded Рико. Златния. Чао. И така, хора. Чао. Да. Добре, да видите. Хора, да продължаваме. Реди. Да, хайде.
Аз след малко минути ще се кажа. Ма добре, да продължавам. Така. Да. Този път ще натиснем Play Game. Да. Ако спечелим, да. Да, ако спечелим, тогава може. Убиха ли те? Не, По-скоро ти уби. почти. Ама, да. Мен след малко ще ме убият. Спайките, о, не, убиха ме. Бягай. Хвърли си бомбата. Така да. Разбраме. Да. 3, 2, 1, добре. Убихаме. Гърви. Пази се. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Така. What? Да! Айде, това. Така, хора, още малко ще играем. Да. Давай, следна игра. И приключваме видеото. Да. Набързо трябва, много набързо да направим. Да. Хора, то ще има продължение на тази част. А от нас. Чао!